Добрата молитва. Господи Боже наш, благи ни небесен баща, който си ни подарил живот и здраве, за да ти се радваме, молим ти се, изпроводи ни духът си, да ни пази и закриле от всяко зло и лукаво помишление. Научи ни да правим Твоята воля, да осветяваме Твоето име и да Те славословим винаги. Осветявай духът ни, просвещавай сърцата ни и умът ни, да пазим Твоите заповеди и повеления. Вдъхвай в нас с присъствието си чистите си мисли и ни опътвай да Ти служим с радост. Животът си, който посвещаваме на Тебе, за доброто на нашите братя и ближни, Ти благославяй. Помагай ни и съдействай ни да растем във всяко познание и мъдрост, да се учим от Твоето Слово и да пребъдваме в Твоята истина. Ръководи ни във всичко, което мислим и вършим за Твоето име, да е за успеха на царството Ти на земята. Храни душите ни с небесния си хляб и укрепвай ни със силата си, за да успяваме в живота си. Като ни даваш всички Твои благословения, приложи любовта си, да ни е вечен закон. Защото на Теб принадлежи и царството, и силата, и славата завинаги. Амен.